копелета. Сега ще играем FIFA 11. Боли ли те гърба, бе? Полива. Чай сега, тук играем Байерн Мюнхен срещу Атлетико Мадрид. Абе, то гледай фифата, просто какво е? Какъв е тоя лак, бе? И камерата ми се мърда като нещо. Абе, чакай, моя, чак къде отиде? Аре, бе! Пак ти лага. Да, бе, верно, много лагва. Хем пък са от Полша. Какво е това центриране, бе? Сега сигурно 40 минутен клип ще направим. Абе, какво направих, бе? Ние сме с най-бахни от формата, а не било птичи. Нищо, пак са добри. Що ми имат да рибери? Виж какъв пас просто. Нищо. Абе, гледай какви букукски центрирания прави, бе. Ще му потроша краката. Леко, че и мене ме спориш. Те винаги така става. Айде, фал. Би от тука. Не стана. Тук нека самолет минава при нас. Самолет. Вратаря, какъв е това бутче? Той май е някакъв стар. Дърт. Не. Виж. Не те види. Супер. Чай, ще го мина. Ау, фал. Фал или дуспа? Не е фал. То дуспа ще дава друг път. Ако искаш, би, бе. Ще бием. Аз тук ще гледам. Само да бия с кой да бия. Би се ли бери? Той може. Не. Или с Робен. Робен е по-добър. За да завъртиш. То аз не знам как. Града. Града. Нищо. Айде, здраве да е. Здраве да е. Баси главата дете има това. Бамбуйтен ли е кафе? Бати как плаги ми взима топката. Ако беше минала топката. Това е екип. Работа в екип. Както в част по математика. Сега сме двамата мускетари. Третия го нема. Тук Робен много коса има, бе. Не е 0 номер. Ето си е плешивка в 0 номер. Бонус коса. Какъв беше това пас сега? Чакай, какъв става? Не! Браве, Буйтен. Не, това не е Буйтен. Някакъв друг. Не, Бут е вратаря. Да, не, аз. Чисти. Дай! Гомес! Сега ще направим финт. Къде пък подаде, бе? Втора града. Две гради. Абе, що бих така? Трябваше лекичко да и влизаше. Мерси, бе. не трябваше да ми подаваш, имаше за сега тога. Лекичко се излигавих, на нищо. Добре, че тия направиха 5 минути. Това беше за публиката. Чакай, бе. Да не хейтват. Гледай, бе, като вале направо. Дуспа. Дай дуспа, бе. Видя ли как ма спъна? Ама пак няма. Защото е букук съдята. Черен букук. Така ще даваш.
Чай се на кой? На никой. Имаше шанс пак. Яла, тук моето момче, яла. Чакай бе, мини някъде. Да, тук обръщи като какви маневри правих само. Сега ще му спукам кранчето. Това беше супер паса. Ама тук имам защитник, бе. Чакай бе, не успях да мина. Баси мелето става. И какво ще правиш сега? Няма да центрираш, тук имам защитник. Пак крия. Вратаря се оглежда като един мой приятел назаде. Добре, бе, снимам с 20 FPS, какво е това? Честито. Честито напечели, ще рибери, бягай. Аре бе, не мога да сменим с някой нападател. Опа! Не. Фал дай бе, съдя. Виж го какъв е грозен. Той докато подаде... Не, съдята трябваше да бъде китаец. Чакай, не! Нищо. Сега ще го хванем тогава. Видя ли го къде подава? Държа вратарче. Не! Тък му натиснах съто. Виж го какво направи. Да бе, взе ни тъпката. Ама ще е хубаво за тези работи има жълт червен картон. Да, веднъж помниш ли Барса Арсенал, дето веднъж имаше засая, пък Ван Перси не чу сигнала, ритна топката и му дадоха втори жълт. Гледа ли си го? Нещо да прави по... Не бе, не барай нищо, така сме окей. Ама гледах Барселона, Челси, колко дуспи за Челси не дадоха. Да бе, те са тъпи. Защото Барса подкупват съдиите за това. Те за това не купуват играчи през лятото. Защото имат Меси за това. И се мисля за велики. Ама един ден и той ще тръгне. Ама за винаги да остава там. О, какво центриране? Би бе! О! Пак ли греда бе? Баси късмета бе. Трета греда. Аз ще го пазя това. Си мал. Въобще така и се чете. Няма да вкарате бе, това е бут. Бут. Фрактура на мозъка ще му направим. Къде сте бе? Аре, чисти за сала. Не видя ли пак не вкара? Пак не вкара. Не, баси, не, 3 гради това матч. Аре! Айде дай! Дай, Робен, ще да кажа Робиньо. Давай, ще я хванем. Аре, топката спря. Шу! Ще да му щупя краката. Шванштайгер! Иначе той Шванштайгер има много удар. В смисъл много мощен удар има. Аз исках тези българските отбори да продължат, защото да ги има в FIFA PS. Да, бе, защото не сме известни толкова. Поне в групите расти. Аре, вкарвай! Къде би, бе? Петия пропуск вече. Може и да са повече. Той е дебелак. Чакай бе, защо му подаде на този? Виж, идвам към тебе. Аре, го! О, какво центриране? Аз трябваше не питах. Обаче трябваше по земя, 3 пъти. Май така става. Да. Това аз го научих това скоро. Контенто, какъв е този? Рибери се бута кът... Той е джудже, Боливия. Беди от земята. Джудже, ама май пак има стрент, щом се бута така. Абе си вземе Милан или... Челси, или Дрогбата. Това отбор, мате. Дрогбата. Вътре Гомес.
Бомба! Това беше яко. Честито! Йон. Самолетче. И то Гомес би трябвало яко да се бута. Обаче, каква глава само? Супер центрирана беше това. Гледай го с 300 вара. Поне сега да не лефнат, да направим клип като хората. Подай! Аз отивам долу. Тръгвай сам. О, щупим ръкавиците. Скъсам ръкавиците. Щупим ръкавиците, аз какво говоря. Дигай му на тоя. Ето вамбуитен, що те звяр. О! Аз гледам къде са ти висок, кой е високия на него да му дам. Вамбуитен и Гомес. Какво е това, бе? Ето, Опа. Дай! Чакай, спокойно. Тери е тука. Няма Тери го няма сега, бе. О, не, чакай. Опа. Това е звяра, бе. Ама от тука не пропуснах толкова. Опа, чакай, ще бутна топката. Айде, се Бутнах топката вътре. Се лувка не му Обаче супер паса на Роби. Да, бе, той тук е много грозен, верно. С каква коса? Да. Все едно котка има на глава. Като свърши матч им кажи до после, защото няма да е само един. Не, бе, пак да пусна, защото може и двата мача да играем същия. Не знам, може. Може, бе. Ама да дигнат. Не, бе, да не дигат нищо, бе, да си остане така. 5 минутки е То добре. така, два мача, 20 минути става. Пак стига. Баси боксирането. Ама аз искам дигнат, защото ми е кеф да игра. И на мен иначе. Трябваше по въздух. Опа. Чакай, Опа. Не, бе, не на него, бе. Защо подаваш на него? Баси градата. Аз исках на това, дед беше при мен, ама той на който си иска подава. Знаеш как се прави външен фолс на FIFA-та, бе? На тая ли? Да. То понякога. Защото ето удар беше външен фолс. Да, видях. Аре, подай, бе, като кон скача. Като кон. Черепец. Ще му щупя зъбите. Чакай, бе, тук е, който е Филип Лам. Нищо. Вратаря слабак. Това се видя. Опа. Бял. Виж го какъв е негър. Форман. Чакай, бе, какво стана? Сега ако изведем и втория гол, пак ще зарадим, сигурно. Оп. Чакай. Не можах да го вкарам. Не, бе, какво самолет минава тук? Аре, бяга от тук, бе. Самолетче. Ама ти близо до летището ли си? Не. Няколко километра, колко там, 10 ли са. Пак е близо. Вчера, нали, играем у нашото даско отвора, викаме, и пак е някакъв самолет много близо до земята беше. Не беше чак толкова близо до летището. Чакай, ще го хвана. Беч, Ван Бомел, опа. Няма засада, бе, стига сте дигали ръце, бе, ще го спънат. Мачът не е свършил мачът. Аз може и така да продължавам да снимам, няма да спирам. Добре. Стой. Аре, бе. Фаул или свършвай. Добре, бе, стига сте ми бавили клипа, паси хората. Аз няма го конвертвам пак един ден. Къв лак. Подай, бе, така. Аре, сега ще спирам за малко, после пак ще почваме.